Разбрано, тръгваме. Здравейте и от лайфа на реалити шоуто Българ. Представям ви днешния ни гост, Онуфри. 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 Да видим, има ли зрител на телефона? Да. Абе, водещ. Много си прот. Упс, загубихме връзка, както и да е. Да се върнем на Българ. Как върви рейтингът? Зле, шефе. Все още? Все още. Какво да правя? Какво да пусна? Нека да проверим почтата, да видим зрителите какво искат. Ами всъщност само и това писмо сме получили. И това е нещо. Нека да видим какво ни е приготвил драгия зрител. Уважаеми от местопрестъплението Майами. Чудесно. Даже не е адресирано до нас. Мале. Много сме закъсали. Къде се забърках и аз да водя този тъп сериал? Шефе, остана ни малко време до ефир. Секунда, мисля. Това писмо ме навежда на една мисъл. Така, от сега нататък този сериал става криминален. Ще се казва От местопрестъплението Несебър. Шефе, договорът не ни позволява да променяме жанра на сериала. Добре, само за този епизод тогава. Обади се на Хорацио, му кажи, че започва след минута. Кажете му сценария набързо и го пускайте. А ти къде отиваш? Отивам да се съдя с жълтите вестници. Писали са, че не съм гей. Представяш ли си? Шефе, 2 минути до ефир. Продуцентите са недоволни. Рейтингът ни е много нисък. Как така нисък? Ей така, в момента сме на предпоследно място. Само Рис печели и Рис губи с по-малък рейтинг от нас. В цифри, Педро, говорим и в цифри. Значи в момента рейтингът ни е минус 2000. Какво по ангелите означава минус 2000? Означава, че държавата ни е от 6 милиона зрители, а в момента ни гледат 9 милиона. Продуцентите са като бесни кучета. Готови са на всичко. Даже се говори за смяна на водещия. Смяна на водещия? Та това съм аз? Как може? Аз съм Билко Бибитков, звездата на шоуто. Звездата на шоуто е Българ. И все пак бях готов да се примиря с всякакви промени. Дори и да уволнят теб. Но да уволнят мен, това вече е катастрофа. 1 минута до ефир. Трябва спешно да решиш коя серия да пуснеш, да се представим добре пред продуцентите. Какво имаме в наличност? Значи, на лице са Дебелия престъпник, Шантавия Митю и Джо Депресията. Викни ми Шантавия Митю. Шантавия Митю веднага да дойде. Какво? Добре. Ами Шантавия го няма. Джо Депресията го депресирал и отишли да пият в някакъв бар. Тогава ми викни Дебелия престъпник. Какво става, шефе? Днес, синко, ще изгрее твоята звезда. Избрахме да пуснем твоят епизод пред хилядите други. Застани пред камерата и играй добре. И не забравяй мотото на нашото шоу. Ако ти се представиш добре, аз ще стана известен. Това много ме надъхва. 15 секунди до ефир. А сега върви. Играеш в Българ, епизод 4. Знаеш ли сценария? Сценарий? Това не е ли реалити шоу? Загубен съм. Ако ме уволнят, как ще кажа на мама? Свършено сме. Здравейте отново с любимото ви шоу Българ. Днес съм ви приготвил много интересен епизод. Представям ви поучителната история за Дебелия престъпник. Господин Бибитков. Не мога повече да работя така, господин режисьор. За Бога, аз съм професионалист. Какво не е наред? Няма никой пред караваната ми. Къде са всичките журналисти? Около мен трябва постоянно да се шуми. Асистентите да ми целуват краката. Ти прати Николас Кейдж. Постарай се доста, ако искаш в екипа си звезда. Тъпи разглезни звезди. Екшън. О, не! Някой трябва да ме спаси от... злия тиранин. Не мога повече! Какво стана сега? Напускам! И защо така? Защото, като поискам в почивката си да се разходя до Рим, значи искам Рим, а не да ме залъгват с Борисовата градина. Хайде, Педро, нямаме повече работа тук. Никсън, готов ли си да се завърнеш в шоу бизнеса? Аз тази пано. Чудесно. Поемаш ролята на Билко. Ти ще си лошия. Yes!